Hotspot. Hotspot. Здравейте, това е Hotspot CDTV, ние сме в Playground, как се казвате? Томислав. Никол. Коя песен си избрахте? На Maroon 5 и Кристина Агилера, Moves Like Jagger. Кога ще поздравиш с нея? Брат си Павел. Добре, ти? Също. Също брат му. Да. Добре, вие сте гаджета. Да. Добре, какво мислиш за брат му? Готин пич ли? Много готин пич. Кой е по-готиния? Добре, шегувам се. Някой друг ще поздравим ли? Ами и неговата приятелка. Неговата? Да, Мария. Която е твоя сестра си? Не. Щеше да е много. Hotspot. Hotspot.